Апостол Карамитев, Гинка Станчева, Любомир Бобчевски и Елена Хранова, Пенчо Петров, Георги Раданов, Надежда Вакъвчиева, Георги Карев и Петко Карлуковски, Магда Колчакова, Енчо Тагаров и Георги Парцалев, Любомир Бодуров, Лео Комфорти, Георги Калоянчев и отново Апостол Карамитев във филма Тя е влюбена в него. Не се знае. Ами, нема, че бяха двамата. Викаше за нас. Хубава е. Радославе, ти харесваш ли? Не. Светли със смях презрял бих и смъртта. Презрял бих и смъртта.
nous s'oublie. O te copnei, Елена, когато съм с вас, мога да изпея целият репертуар на Софийската народна опера. Без пари? Безсърдечна. Вашето внимание за мен е най-големият хонорар. Омагьосвия с песни. Айде бе. Гледа го. Обаче формално. Навежда се към нея. Един път се умира. Никой да не гледа в бинокъла. Добър ден, как сте? Извинете, че ви спирам така на улицата. Мога ли да ви изпратя малко? Само до ъгъла, моля. Приятно ви е, Гълъбов. А вие как се казвате? Вие гледахте ли филма "Досадници"? Да. Не съм. Ние сме вече на ъгъл. Ако нямате нищо против да пресечем заедно площада. А? Не мога да откажа на автора на 5 гол. Между впрочем, вие сте причината за Петри. Защо? Отбелязах го от яд, защото се усмихнахте на тенора. О, горкия противник. Добре, че се усмихнах само един път. Никак не е смешно да отнемате кислорода на хората. Извинете, че попречихме на вашата подводна разходка. Ако не е тайна, какво търсите на морското дъно? Виждам, че това сериозно ви интересува. Аз търся целебни водорасли за моя хроничен гастрит. Нещо повече. Аз вече не ви се сърде и предлагам да се запознаем. Николай Младен. Гранчарова. Гълъбов. Сигурно сте годиници. Не Това е сме. много хубаво, защото е твърде скучно, когато си стар ерген. Преди 42 години аз изпуснах моята Даниел. И ето сега, както виждате, търся водорасли сам. Нали? Познавам едно романтично ресторанче. Само за приятели и влюбени. И ви каня до вечера на печен кефал. Съгласен. А ви? До вечера съм покаяна на опера, а след това заминавам за София. Елена, знаете ли, ние не трябва да се забравяме. Елате в София. Елена, куфара! Добър вечер! И вие ли пътувате? Да, разбира се и аз. Млади момко, не се страхувайте. Аз ще пазя вашата годиница. На влюбените аз нося късмет. Но, Елена, аз не знае вашия адрес. Нямам на какво. Благодаря. Извинете. Улица Брестовица, 294А. Третия блок, 4-ти етаж. Телефон номер 93784. Записах! Ето там бележника!
Струва ми се, че моите служители не окуражават достатъчно своя отбор. Откъде го купила, Филева? Аквариума на Дундуков дивича. Вече голям! Слухарно началник, чистачката Кака-Пена и касерката Филева присъстват на маса формалност. Ами те не следят играта. Витоша! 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 Витоша!